Днес ще ви разкажем за всички функции и настройки на електрическо колело Engwe X26, така че да може да извлечете максимално от него. Останете до края на клипа, за да разберете на какво е способно това колело и колко много настройки има. Преди да включим колелото, включваме главната батерия, която се намира под седалката, за да може да влезем в настройките. Колелото го включваме, като задържаме бутона отляво на кормилото. А за да влезем в настройките, задържаме плюса и минуса. От първата настройка Clear Data имаме две опции. Първата опция е Trip Distance. От нея може да изчистим последния ни трип. А от Factory Reset може да върнем всички настройки, както са си фабрично. След това имаме Setup. Там имаме няколко опции. Първото е Set Unit, откъдето може да сменим на мили или на километри. В случая ние използваме километри. След това от Set Brightness може да изберем колко ярък да е дисплея. Имаме и автоматична опция. Иначе опциите са от 1 до 5, като 5 е най-яркото. Auto Power Off е опцията, от която може да изберем след колко минути да се изключи колелото ни, след като сме го оставили. Имаме от 0 минути до 1 час. Speed Limit е доста важна опция. Повечето колелета идват ограничени на 25 км по закон. На Engwe X26 може да го отключим до 50 км в час. Сега отиваме на Personalization. Оттам може да включим и изключим Cruise контрола. ACF е електронната спирачка, която връща енергия в батерията, когато се използват спирачките. При X26 имаме сензор на екрана и когато сме включили опцията Auto Headlights, ако стане тъмно навън, сензора автоматично засича и включва. От Power Set може да настроим на всяка скорост колко процента от мощността на мотора искаме да използваме, като може всяка една скорост по-отделно да настроим. Също така, ако цъкнем върху Power Mode, може да изберем колко скорости искаме да има, като може от 3 до 9. Като аз най-харесвам до 5, защото 9 ми идват твърде много. От System Info може да видим кой е софтуера на колелото и дали трябва апдейти. На екрана имаме информация като с колко километра в час се движим, колко километра сме изминали и на какъв режим сме. Също така може да сменим какво искаме да ни показва екрана, като колко километра сме изминали за последния трип, каква мощност от мотора използваме, колко време е последният трип, максималната скорост, която сме достигнали, средната скорост на трипа и средната скорост на последното ни пътуване. Като колелото има 3 режима: Eco, Normal и Sport. Спортния режим може да го караме само за 10 минути. Сега ще ви покажем колко бързо набира Engwe X26. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако е така, оставете един палец нагоре и се абонирайте за канала ни. Също така напишете долу в коментарите за коя електрическа тротинетка или за кое колело искате да ви покажем всички функционалности, които не знаете.